Какво да говорим сега? То е ясно, от космос се вижда. 12. Какво е точно там? 7-1. Гербаджите ми искат. Искат. Искат седмица 12, 18, 26, 27 месец. Величие няма. Тук съм. Добре. Всичкото е тук. Не засяга други подарък. Вие двамата с очилата знаете правилата, ама пак, какво ще кажат колеги? Заедили ли сте? Какво да говорим сега? То е ясно, от космоса се вижда. Ама как да е, нали, да го броим? Полковници ли сте, генерали ли сте? Стига не. Де ми вика стига да е? Тук как няма ти вика? Чуваш ли? Всеки път се правиш на интереса. Не се прави въобще. Ти чуваш какво ти казвам? Възрастова граница трябва да служа.